Здравейте хора! Днес ще играем Clash Royale трети епизод. Почваме Draft Challenge. Не знам какво казах. Какво казваме? Пращам Фредли да го скъсаме. Да го изцакаме. Да ги скъсаме. Ай, що Фредли, бе? Аз съм бедняк. На мен още ми зарежда. На мен още ми зарежда. И тук да знаете, до мен е Димер 24. Набрахме го, кажем. Това ма пуска. Пуска ми Бейби Лохман. Пуска ми тако, чакай да го изконтря. Сериозно, не стои ли съм на стените? Което е изконтря. Какво каза? Аз не те чух какво каза, май. Ама аз ще убия кота. Колко и виж пойтера колко и. Добре, малко смях беше. Шат! Пап! Трап! Чуди са от 9.20 той елексир ли? Ога, днеска 150 клипа ни ставаха. Не знам, а той е нов, само ни проваля. Бял съм беден. Какъв беден, бе. Колко са губи бъдела, майко! Беше ми пуснал по кулата. Тай кулата ти отиде, брат. Жалко. Ма другият хората късно. Останата, бате, това ми дека. Тралалалалала. Много Тралалалала. ми слаб дека, ако си върна стария профил, ще скъсам. Кой го каза? Който ме играй? Той е 2000 спътници, тук аз съм 230 хора. Какво се правиш, бе? Колко е? 200 и 200 си. 200 и 300 съм, 2030. 200 и 300. 200, да, хора, 200 хиляди съм. Какво да прави, бе? Аз се отдавих. Задавих се. Какво правиш, бе? Ръжкай! Ах, ма биш! Аз се саднах от кученци. Ръжкай! Какво стана? Какъв това приси умряли, бе? Ръжкай! Хора, той се го изрежа от клипа. Ма в кавички. Брат, той му върза. Пинг, бе, добре. Оставих се на един. Ай, ве. Оставих се на един лохман да ме би. Ай, пак да играем 2-2, моля. Той не е интересно. Ко? Те почваме. А така са пляскаме. Искам пак он иде да избираме карта. Ами трябва ни повече хора. Сяна припляскаха. Сяна спляскаха. Кой лево са 6, ние сме 5. Как се завеща време? Добре, добила. Това вече вечер. Здесь сме да играем. Ти извинеш хора, ти ми беше. Сестра му. Да. Тя малко. Казах прита си цепи и за цепи ни подзаведай. Добре, да. Колко съм докоснали колата? Някакви хора, сестра ми. Не кача. Нещо. Пилна от червяшки ръки. Пили са вече. Какво вече? При нас е 10 часа вече. Сутринта. При нас, да знаете хора. Тя тук им се спи и капризница. Тя винаги като им се спи и капризница.
Хора, не сте го чули, моля ви. Хора направят тук прилича. Тъпи ферм драган. Бе, как бъгна, бе? Хора, тук направо на къса. Късгане. Направо. Ама нашата скелет армия... Пускай на Валкирията. Нашата скелет армията е помощна. Те с колко? Балон. Ми беше добре. Никак Това ти... Влизнаха ми туи. добре. Принц, удрей. Моля, удрей. Валкирия. Yes. Смазахме го. Сега дай посредната. И бихме ги. Хора, ти се бъди за този епизод, спряме интернета. Спря ли клипа? Не. Хора, ти си за този епизод. И ще трябва да му откачи, сега трябва да вземе. Сега продължим този епизод по-късно. И до скоро.